Братле, празници наближават, аз все още нямам подарък за своите близки. Искам да е нещо специално, да не е материално и да остави спомен за цял живот. Братле, имам точния подарък за тебе. Подари усмивка на любимия си човек. Как така? Точното място за тебе е дентална клиника Кискинови. Виж това видео. С нещо наистина специално, дентална клиника Кискинови предлага уникалната възможност да подарите здраве и красота под формата на подаръчни ваучери. Уоу, това е много яко. Отивам още сега. Айде, бе, чао. Чао, братле. Здравейте! Разбрах, че тук предлагате перфектния подарък за близките. Здравейте! Доктор Колев ще ви разкаже малко повече за нашите подаръчни ваучери. Здравейте, аз съм доктор Колев и сега ще ви разкажа как да подарите перфектният подарък. Това са нашите ваучери, които важат за абсолютно всяка една услуга от нашата клиника. Като стандартен преглед, клинично избелване, почистване на зъбен камък с нашата GBT технология, естетични процедури и всякакви други манипулации. С тези ваучери подарявате не само усмивка, но и спомен за цял живот. Супер! Искам да взема 2 ваучера и да запиша час при вас, доктор Колев. Това може да го направим още сега или може да се запишете час онлайн в нашия сайт, където може да погледнете графика ми за месеци напред.